Здраво, аз съм Костя Никитин от The Magic Brothers и днес ще ви покажем трикът, наречен Four of a Kind. Най-първен бираме някоя карта от шпилът. Нека видя ова. Оставяме оглед. Най-гледаме цялостно трикът. Оставяме там. По-това, на човекът, ще му покажем на трикът, кажем да каже стоп. Стоп! Той каза стоп и го обърнува на шпилът. И гледаме първата карта на нашия шпил и гледаме дека той е осмото сърце. Това ни казва дека трябва от втория шпил да тръгнем още 8 карти. И така се формират 3 шпила. От втория шпил ги обърнуваме втората карта. Гледаме дека това е картата 8-та лист. Да видим дали още следните две карти ќе бидат осмици. От третия шпил ги обръкаме първата карта. И това е картата осмица баклава. Да видим дали овие три карти се съвпадат со картата, што претходно човекот е избрал. Да, значи картата што човекот е избрал беше осмица детелина. Тук ще гледате, еве. И това беше трикот наречен Four of a Kind. Ви благодарим за гледанието и ви молим да натиснете subscribe.